Добре дошли в Brick Universe. Днес ще ви покажа тези фигури, които ще бъдат за анимацията на Lego Rambo, която ще направя. И това ще бъде Рамбо. После ще му сменя с костюма, няма да издавам за тази анимация много, просто смени после костюма, няма да ви казвам с кой и пистолет ще има и така. Значи, първо ще бъде с този костюм. Ето ножа му, лъка, ето го и той. Така ще изглежда Рамбо. Така, извинявай. Така, следващия е този. Той ще бъде лош, който Рамбо трябва да убие, разбира се. Пистолетът му. Така. Следващия също е лош. Това е пистолета, това е той. Има две глави. От двете страни има. Така. Следва този. С АК-47, който аз съм си го направил. Аз съм направил АК-47. И така изглежда и той. Така, това са вече Рамбо, който трябва да спаси тези хора. Това е единия. Само камерата да фокусира. Да, ето така. Следващия е този. И следващия е този. И така. Това е клипът. Извинявайте, че доста време не бях качвал. Не, всъщност 3 дена, но ще правя анимацията и за това. И също и заради други причини, но това ще е клипа. Това ви хареса. Очаквайте анимацията и довиждане от Brick Universe. Чао!